зрители, аз съм педал, назрал, оцелял и днес се намираме в дълбоката джунгла, която ми напомня за нейния пух. Метеорологичните условия са тежки, затова първа стъпка да направим подслон. Ела, да ви покажа нещо много странно. Това се образува от семената течност на индийска жълта жаба, което значи, че наблизо има храна. Това е кожа от динозавър. Има елементи на окисляване. Ох, котен се. Шелтерът е готов. Сега е време да си намерим свят. Време е да се активира вълчинският инстинкт. Намерихме китайско. И не, няма да дадем кучите helikopter. Развалено е! Тъй като това смърди на отвратителен скротум, ще го ям в шелтера, за да не може мечките да дойдат. Операторе, може ли телефона да звъна на мама?